И здравейте всички, аз съм Урнал 77. Това е четвъртия епизод на FIFA Champions League. Да, здравейте! Тук е Наско 98, това е The Group. Тук са Ливърпул, Марсилия, Арсенал, Барселона. Първи рунд, значи аз играя с Арсенал и с Ливърпул. Наско играе с Марсилия и Барселона. Първи рунд е Барселона-Ливърпул. Ливърпул Барселона, Марсилия Арсенал, Арсенал Марсилия. И искам да кажа, че знам, че има струпване от английски отбори. И в... Не, всъщност във всяка група си има по два отбора от една лига. Точно така. Едно, само в третата група. Не, и в третата група. Първата група Валенсия Вилерас от Испанската лига. Във втората група Тотнам Манчестър Юнайтед английската лига. От третата група е Челси и Ман Сити и от Д груп също е Ливърпул и Арсенал. И да, първият Наско 98, да видим какво ще направи. Чао! Той! Чао! Здравейте! И здравейте на всички, аз съм Наско 98 и днес това първият матч е Арсенал с Барселона срещу Ливърпул. Погледнете само от Барселона какъв епичен фейс има този печага. Някакъв мангал, но няма значение. Да, всичко е опаяно и нека да започваме с великолепния матч. Не, то сме стана. О, Лионел Меси. Така, да се обърнем. Да направим малко дигания. О, е! Той беше много добро, бе. Така, сега ще се пробвам да прихвърля вратаря, какъвто съм прост. Този левак ли бе, нищо не може. Да, и ето видях. А, нашава. Един път. Какво бе, дръжа, винаги да го правя. Един път. Ааа, Финчи! Е, не с него е! Говорят с Неймар, го правя винаги. Неймар, по-добре. Не знам, аре. И нехай да сбожваме. Това е гол за тях. На Карол. В 28-та минута. И да продължаваме. И това е края на първото по време, 0-0 за Ливърпул. Нищо да се ти се пасти да бе. Така и нека да започнем с второто по време. И това е края на матча 0-0 за тях, жалко, но поне... Браво, не, нищо. Но поне 0-0. Хайде, нашите! Знам, че Барселона са много тъп отбор, но няма значение. О, това какъв як хер имаш. Така... Пишка с газ. Топеси, плешивиста, давидчики, всички да. Прадняви и другите и така. И да. Нека да видим Рунал 77, кой ще направи. И здравейте отново, аз съм Рунал 77 и това... О, здрасти, много си готин в черно. Красавич, ти звънна. Чай. Да, професионал 6 минути и да започваме с мача. Да ще стане този бък. Дета Наско не му стана. Fuck you, man, fucker! Готово, изнете. О, това е Джерард. Страхотни бутожи има той. Така. Не му стана бота за жалост. Така, супер пас. О, какво прави? Дилей, бе! О, бърках. Еми той къде ти е забутан там, чай? Две! И това да ще бъде чубан. Нещо, аре бе, кому се съжаляш. И да започваме с мача. Аре бай. Това е гол за мен, чудесно. Анди Керов кара. И отново доказвам, че аз съм the best. И Ливърпул са по-добри от тези жалки тъпанарки. Всичките са негри, вижте ги, какви грозни тъпи маймуни дони. И да, до другите голове, чао. И това е край на първото по време, чудесно за моите деца. Те са перфектни, дългочи. Да, воля се на онлайн на тези жалкари. Мяри мутни, бе! Стояне! Да, това е добре. Да кажа, че изпуснах ново положение, защото Наско пак пушил дрога и в предния епизод, докато ме нямаше. Щупил спеза му и къде дърто. И да видим какво ще стане по... И това поед за мен. Чудесно се ще с тапанари. Ливърпул се класира чудесно, направиха матч срещу най-тъпи отбор в света и да, браво на се, нищо, ти се пак си тази мъжен и да, и
И да, сега наско да видим какво ще направи. Ачо. И така, нека да продължаваме с начините. Сега като Марсия срещу Арсенал, само да не така ще бъде екипън. Но фрешвам на 6 минути и да започнем. И сега да видим с кой печага ще играем. О, с някакъв Валбуена. Валбуена е добър, бе. Вас е човек за всеки букър. Ти един по-добър знаеш ли, бе, брат? Ако маше ли гледам, ако... Еми, знам аз много. Брандао, там Реми, Валбуена, там Пиц, там... Вие са го... Мандандан, да, е вратаря. Някой мандандан. И така, и нека да забъдем и се измеди. Това е гол на Джервино в 13-та минута. Стига, той е някакъв беден гол. И аз ще пана явно, но кой ми пука, за кефе. Але и... Ма ти играеш с фека камера. Да. И аре, чай. Да продължавам. А, и това е края на първото по време, но на за тях за малко да вкарам, ама... Кой ми пука и... Да. И това е 2 на 0 за тях. Гол в 52-та минута на... Робин Ван Перси. Така подехме го вкара и... И това е 2 на 1. Поне вкарах един гол в 60-та минута на Реми. Един да познаеш как се. Това го пише да има. Така и до следващите си голове. Махна фраб съвет тъп. Сори. Знаеш какво направи? Здравей. Човек, знаеш какво направи? И това е 3 на 1, бахте тъпото. Аре стига блъска, бе, човек! Кове, цъкам да се махне! Ами, ето да щупиш на канала. Ами, не цъкам да се махне! Ими, не можеш, но е хубаво. Вау! И това е край на целия матч, 3 на 1, много жалко. Бахте слаба кадеца, но нищо. Все пак е за кеф. Няма нищо. А, така и... Нека да видим какво ще направи Руна 87. И здравейте всички, аз съм Руна 87 и това стега ще игра с Арсенал, срещу Монтес. Кои бяха, бе? А, Марселя. Той... да. Опа, здравей. И да... Ари мъкни, бе. И... Не. Добре, бе, все та. И да почваме. Сега да видим с кой пич ще разграме. Да разграме с Саня. Какви завидни техники притежава Саня. Сега Саня. О, е, бейбе. Саня сънува. О, виж какво може, бе, Наси. Виж какво може. Да, и това беше сега. И да видим какво ще направи той в този епичен матч. И да, до головете, бай. И това е гол на Уилшър, чудес начало, май твой матч ще бъде много лесен. Този гол беше много лесен да го вкарам. И със сигурност вече май Арсенал ще се класират. И да, айде чао. И това е гол за тях, аз съм най-големият апак на света, защо още направих това нещо, какъв съм тъп. Вижте просто какъв цигански гол. Вижте. Еее. Гаси тъпа нашината и да продължаваме. Чао. Да, знаете, просто аз съм пълен наркоман, не видях коя съм шмача. Първото по време, ето гола е моя. Ето го сега и техния. Не, ове се тая и да, много съм тъп, но нищо все пак. Арсенал трябва да се класират. И да, бай. Това е гол за тях, какво става тук, аз съм... Нещо ми стана. Магнит, бе! Те? Не знам ми. Да, чао! О, изнете е гола, ето го, гледайте къде някакъв чубанин от боца. На боца тук на 1 метър и да, бай. И това е гол за тях, what the fuck, what the fuck, what the fuck. Някакви там Марсилия ма бият. Саша, иди си като мене. Да, бе, знам. Зато,
значи вкараме? Ах, умряха вече вкарам аз на трънките. Ами хубаво е, човека ма, някаква техния вратар. Дай го на реплей. Пускай, изеждаш. Не, дай го на реплей да го мирят. What the fuck? Не, майко, човек, Марсилия ми вкараха, нещо невъзможно се случва, така не знам. Оставам. Абе, чао, не мога да говоря, само вижте ботския гол, тук някои мани мунджелът стават. И да, чао, чак съм много разочарован от себе си и бай. Дино! И това е края на матча, какво разочарование. Марсилия си... Най-се трябва да пуснеш повече голове. Абе, не знам кой ми стана нещо. Но така е по-интересно все пак. Марселя се класират и да. Това е края на тази. Мама не е по-силна. Мъкни малко е, но съм тъжен. Yes. Борко си замина в Австралия. И да... Така поне е по-интересно. Групата свърши. Да, какъв маймуняк. Много е красив. Брат Пит в негърски то ромски. То следващия епизод. Ари мъкни бе! Да. И чао, ари ти стига дига гири така. И да, чао. О, какъв, какви яки плитки, бай.